Според Камен Патриков, който е управител на строителна фирма, цените на материалите са доста по-високи от преди войната, но в момента се наблюдавало раздвижване, което е довело до леко поевтиняване. Само преди около 3-4 месеца купувахме арматурно желязо на около 1300-1400 лева, а в момент започването на войната отиде на около 2500-2600, сега е на около 2100. Заради войната и санкциите срещу Русия обаче, доставките на материали продължавали да стават все по-трудни. Ние използваме няколко доставчика на арматурно желязо и обаждаме им се и те търгуват или с Турция, или с наши заводи. Нали? По този начин. Доставките стават през Турция ли най-вече или как? Ами аз често казвам, не съм много запознат от къде нашите доставчици купуват, но в повечето случаи са да, предполагам да. Освен високата цена и трудната доставка, друг проблем е и липсата на достатъчно количество строителни материали. Това, че го няма самия материал, трудно се взема. Нали? Ние, Русе, може и да сме малък град, но в крайна сметка строителните фирми не са чак толкова малко и всички се борим за един материал. И е все по-трудно да си го набавим всички. Скъпите материали неминуемо се отразяват на повишаването на цените за крайния потребител. Цената на имотите скача доста, включително и цената на труда се качва много, минималната и средната работна заплата отидоха доста нагоре и, както всички знаят, кадрите са съвсем малко, няма ги, обезлюдяването на Русия е факт и да, цената на жилищата очакваме да скочи още. Още. Ако, разбира се, цената на материалите не се регулира по някакъв начин. В момента замразяването на строежи заради скъпите материали е малко вероятно, смята Камен Патриков. На този етап се съмнявам, но не се знае. Може би след 2 месеца, след 3 месеца. Все пак за 2 години толкова много неща се случиха. Доста динамична ситуацията в света. И пандемия, война, хиперинфлация. Предполагам, че някои хора няма да могат да оденят. Заради драстично нарасналата цена на някои от материалите, изпълнителите на строителни обекти в община Русе вече са поискали индексация на цените.